GTA. Една поредица, с която поколения деца са израснали и са се запалили по игрите. Една поредица, която направо преобрази света на гейминга и направи невиждан фурор, чупяки всякакви рекорди по пътя на своята 27 годишна история. Спомням си как, като малки, чакахме да свърши училище, за да се съберем у някой приятел, който имаше GTA Vice City, или когато ходехме до библиотеката само единствено да седем на компютрите и да цъкаме Сан Андреас. Сега, на прага на излизането на новата GTA 6, бих искал да се върнем назад във времето и да си припомним историята на GTA. Здравейте на всички, аз съм Бразака и добре дошли в първия ми епизод на новата ми поредица Историята на, в която ще разказвам историята на най-великите поредици от игри, излизали през годините. Ако ви харесва идеята, дайте лайк и ми напишете в коментара за коя игра бихте искали да бъде следващия клип. Можете и да ме последвате в моя Instagram профил, където първи ще разбирате за нови интересни видеа. А сега, нека се насочим към далечната 1997 година. Тогава през ноември месец компанията DMA Design пуска на пазара своята първа игра от поредицата GTA. Има доста проста графика, както можете да видите, и перспективата е все едно гледате отгоре. Има отворен свят, който представя три града, базирани на истински градове в САЩ. Това са Liberty City, базирана на Нью Йорк, Сан Андреас на Сан Франциско и Vice City, представящ Майами. Играете като престъпник, който се издига в престъпното общество в Америка. Първоначално играта е трябвало да се казва Race and Chase, в която да играем в ролята на полицай и залавящ престъпници, но това се е смятало за прекалено скучно и са решили, че идеята да обикаляш из града, да крадеш и убиваш е по-интересна. Създателите са се уверили, че ще създадат игра, в която можем да правим каквото си поискаме и да обикаляме където искаме. Именно поради факта, че играта е изпълнена с насилие, е имало големи критики и дискусии, както и забрани да се продава в определени държави като Германия, Франция и Англия. Точно заради тази свобода обаче става изключително популярна и две години по-късно, през 1999, биват пуснати два експанжена, а именно Grand Theft Auto London 1969 и Grand Theft Auto London 1961. Оставаме в същата година, защото след големия успех на GTA, през 1999 DMA Design пускат на пазара GTA 2. Играта продължава историята от първата GTA, само че всичко се развива в измислен град, наречен Anywhere City, където ние като главен герой вършим мръсните поръчки на големите престъпни синдикати. Играта има сравнително подобрена графика, добър саундтрак и въведена система за лоялност към престъпните банди. Това обаче не успява да задоволи играчите и играта получава смесени ревюта заради недостатъчното развитие, което се очаква от втора игра в поредица, както и ужасните контроли за управление. В крайна сметка се смята за сравнително успешна, плюс че добавя нещо иновативно, а именно интро, снимано в реалния свят от екипа на Rockstar. Минават още две години до все още далечната 2001, когато на бял свят излиза GTA 3. Огромен скок за създателите DMA Design. Това е първата игра от поредицата, която се развива в 3D отворен свят, развиващ се в Liberty City. В играта можем да се разхождаме из града пеша или карайки кола. Влизаме в ролята на Клод, който по време на обир бива зарязван от приятелката си, оставяща го да се оправя сам. След това той тръгва да търси отмъщение, но се забърква в криминален свят, изпълнен с корупция, наркотици и воюващи банди. Играта набира невиждана популярност и бива смятана за една от най-добрите игри, печелейки много престижни награди. Бива възхвалявана заради своята идея и геймплей. Отново критики не липсват, тъй като е изпълнена с много насилие. Но смятайте колко е била харесвана, щом през 2011 година, 10 години след излизането си, бива пусната мобилна версия, а още 10 години след това, през 2021, пускат подобрена версия. Само година по-късно, или общо 5 след излизането на първата GTA, на пазара излиза Grand Theft Auto Vice City. Създателите DMA Design вече са се преименували и новото им име е познатото на всички ни Rockstar. Действията на играта се развиват през 1986 година в, не като да не си го пише в заглавието, Vice City. Влизаме в ролята на Томи Върчети, който бива освободен от затвора, където е вкаран след като е бил натопен за сделка с наркотици. Докато търси отговорните за това, той издига цяла криминална империя. Обстановката на играта е направена максимално отговаряща на реални хора и събития от 86-та, а именно кубинците,
хайтяните, както и банди на мотористи. Също така епидемията от крек, наркобосовете и мафиотите. Играта е повлияна и от филми от това време, като Scarface и Miami Vice. Играта е много харесвана заради своята история, графика, музика и отворения свят. За пореден път и тази игра от поредицата е осъждана заради насилието и расовата дискриминация, което довело до протести и дела в съда. Нищо обаче не може да спре огромната и популярност, за която говорят продадените над 17,5 милиона копия, както и много награди, и е смятана за най-добрата игра за 2002 година. Тук е момента да ви напомня да се абонирате, ако искате още такива видеа, и да си поемем за малко въздух, защото предстоят може би най-великите заглавия от тази поредица. Може да ми драснете един коментар с ваша любима история или спомен, свързан с някоя GTA игра. А сега, нека да пристъпим напред. Прескачаме 2 години и вече сме 2004-та, а играта незабравимата Grand Theft Auto San Andreas. Ако не най-любимата, то със сигурност една от най-любимите игри от поредицата. Картата на играта е огромна, съдържа 3 града и отчасти е взимствена от щатите Калифорния и Невада. Влизаме в ролята на CJ, който се прибира вкъщи след смъртта на майка си и бива въвлечен в старата му банда, сблъсквайки се по пътя си с корумпирани полицаи и други по-силни банди. И тази игра следва реални събития през 90-те години, като бандите, епидемията от крек, корупционния скандал в полицейското управление на Лос-Анджелис и бунтовете през 92-а. Добавена е възможността за ролплей, възможности за смяна на облекло, външен вид на колата, както и мини-игри. Играта стана тотален хит, продавайки над 27,5 милиона копия и бъдейки най-добрата игра за 2004 година. Мисля, че вече е ясно, че е била критикувана заради насилието и сексуалното съдържание, но това не може да спре Grand Theft Auto San Andreas да бъде невероятната игра от нашето детство. Е, поне моето де. Сега за секунда ще се отбием в 2005 и 2006 година, за да отбележим едни не толкова известни кратки допълнения от Rockstar, а именно Grand Theft Auto Liberty City Stories и Grand Theft Auto Vice City Stories. Те не са главни игри от поредицата, а и са PlayStation ексклузиви, което през ония години не е било най-доброто решение на Rockstar, тъй като не много хора притежаваха PlayStation, но съм длъжен да ги спомена. Пътуваме напред във времето и стигаме до 2008 година, където ни очаква една игра, за която не се говори толкова, а странно защо при положение, че въобще не е провал. Говоря за Grand Theft Auto 4. Отворения свят ни разхожда и с Liberty City, като за направата му Rockstar наистина се постарали. Изключително внимание са отделили на точността на обстановката и за това са използвали над 100 000 снимки и видеа на Нью Йорк. Въпреки, че на външен вид не изглежда много пленително, играта е истински шедьовър за времето си. В историята влизаме в ролята на Нико Белич, който се опитва да избяга от миналото си на ветеран от войната в Източна Европа. За разлика от предишните две игри, GTA 4 не следва реални събития, а фокусът е на изцяло измислена история. Ново нещо, което бива въведено е освен синглплеер, играта може да се играе и мултиплеер в същия свят. Малко след излизането и биват пуснати и два експанжена на играта, а именно Grand Theft Auto 4 The Lost and Damned и Grand Theft Auto The Ballad of Gay Tony, които имат своя история, преплитаща се с главната история от GTA 4. С над 25 милиона копия продадени до 2013 година, играта става същински бестселър и чупи предишните рекорди. Време е да прелетим малко повече напред във времето и да достигнем заветната 2013 година, а именно годината, в която излезе последната до момента и най-известна игра от поредицата, а именно GTA 5. Отново имаме голям отворен мап с действия, развиващи се в Лос-Сантос. Главната история се развива от трима добре познати на всички ни герои, а именно Майкъл, Франклин и Тревър. Имаме отново мултиплеер, ролплей, къстъм мапове и всякакви други опции. Отново, за да бъде достоверно изглеждащ мапа на играта, разработчиците много са се концентрирали върху разучаване на терена, по който правят играта, а именно Лос-Анджелис и околността. Играта придоби невиждана до ден днешен популярност, продавайки над 190 милиона копия и печелики над 1 милиард долара само в първите 3 дни след излизането й. Гигантски успех за Rockstar, чупещ всички възможни рекорди и класирайки играта сред най-добрите създавани някога и най-любимата на милиони хора по света. Превъртаме лентата цели 11 години напред до днешни дни и информацията, която имаме за излизащата следващата година GTA 6.
не се знае много, освен че действията ще се развиват в Vice City, т.е. Майами, и ще проследи историята на криминалното дуо Лусия и нейния приятел. Първият трейлър излезе декември 2023 и не показа много, но поне получихме първите кадри от играта. Сега единствено чакаме втори трейлър, по-късно тази година и появата на играта през 2025. В крайна сметка, каквото и да кажа за GTA ще е малко. Както споменах в началото, изкарал съм си детството с тази поредица. Имам невероятни спомени и бях щастлив, че направих този клип за вас. Като за финал, можете да ми напишете коя игра от цялата поредица ви е любима и какво мислите за предстоящата GTA 6. Благодаря, че бяхте с мен, бъдете здрави и ще се видим следващия път.